От футболен комплекс Никола Щерев, Старика в Коматево, Пловдив. Добър вечер, уважаеми зрители, и добре дошли на локацията, от която ще бъде поставен и края на деветия кръг в родния футболен елит. Крумовград се изправя срещу Левски, а ние не губим време, насочваме си директно към стартовите 11-торки на двамата наставници. За домакините, Янко Георгиев под рамката на вратата, Велев, Шимич, Пехливанов и Георгиев са четиримата в защита, капитана Кацаров редом до Серкан Юсин в центъра на игрището, Даниел Миланович и Димитър Тонев по двата фланга на полузащитата, докато Диего Рапосо започва зад гърба на централния нападател Александър Колев. Съдийски екип, съставен от Георги Давидов, Никифор Велков, Светослав Стойчев и Стоян Арсов, отговарят за спазването на правилата. Разбира се, зоркия поглед на Станимир Тренчев и Владимир Велев ще наблюдава изявите на футболистите чрез системата ВАР. Пламен Андреев се завръща обратно на вратата на Левски в отбрана. Петрис Кордоба, Димитров и Цунами от дясно наляво. Единствен в ролята на типичен, опорен, дефанзивно настроен полузащитник, капитана Андриан Краев. Роналдо и Уелтън по двата фланга. Асен Митков и Джавата Ел Джемили, централно разположени полузащитници зад гърба на централния нападател с номер 9 за футболистите в жълти екипи днес, водени от Николай Костов. Един от новаците срещу един от претендентите не само за призовите места, а и за титлата, съдейки по амбициите на днешните гости. Левски гостува в Пловдив, подкрепен горещо от своите фенове, изправяйки се обаче не срещу някой измежду Ботев и Локомотив, а за да срещне отбора на Крумовград. 4 победи и 4 загуби за тима на Неманя Миланович, когато зърнахте преди малко, откакто тима му влезе в елита на българския футбол. От 7 опита, водените от Николай Костов футболисти спечелиха в 5 случая. 2 пъти обаче отстъпиха на своите съперници. Какво е приготвила съдбата и какво ще могат да вземат за себе си от днешния дуел помежду си тимовете на Крумовград и Левски, разбираме в следващите 90 минути. Насладете се на срещата. Няколко акцента около стартовите състави на Неманя Миланович и Николай Костов. Само една промяна прави предводителя на домакините за двобоя срещу Левски, като Димитър Тонев, вънушата на Ботев Пловдив, е обратно сред стартовите 11 за сметка на Патрик Улан, който имаше шанс да се изяви от първата минута в предходния шампионатен ангажимент на своя тим, който бе от многото в Пловдив, в парк Лаута, където обаче новаците бяха сразени от Локомотив Пловдив, губейки с 0-4. Преди днешните домакини да се насочат към паузата за двобоите на националните отбори. Споменах ви вече, нито едно равенство за тима на Крумовград. 4 успеха, 4 разбира се поражения. От гледна точка на ремитата, абсолютно същата е ситуацията и в Левски. Да го кажем така, днес срещаме два тима, изправящи се един срещу друг и показващи от началото на сезона спрямо своите резултати и продукция на двете крайности. ЦСКА, Черно море, Локомотив Пловдив и Берое бяха отборите, победени от тима на Крумовград, който отстъпи. Разбира се, ЦСКА, простете, Черноморе, Локомотив, Пловдив и Берое бяха тимовете, които преодоляха Крумовград, който пък от своя страна победи далеч не по-скромните отбори на шампиона Лудогорец, ЦСКА 1948, Ботев Пловдив и Локомотив София. Сега обаче още един сериозен тест за футболистите в синьо. Футболисти, които бяха в серия от 3 последователни победи преди да загубят от Локомотив Пловдив в последния си шампионатен ангажимент преди паузата, след която Левски доста по-бързо трябваше обратно да се настройва на вълна FBET Лига, имайки предвид отложения дуел за сините от 6-я кръг в FBET Лига срещу Пирин, след като именно столичани и благоевградчани бяха отборите, завърнали се обратно към шампионатните ангажименти, имайки най-кратка пауза. Всичко това при все факта
че Левски трябваше да изпрати никак не малък брой национални състезатели, защитаващи цветовете на своите страни. Иначе, освен петте победи, които постигнаха хората на Николай Костов, пораженията за Левски дойдоха от тима на ЦСКА 1948 на старта на кампанията и от Локомотив тук в Пловдив с 1-2. На фона на едната корекция, която прави Неманя Миланович в своя стартов състав. Цели 4 са те за Николай Костов. Спрямо домакинската победа над Пирин с 2-0. На пръв поглед комфортен успех, въпреки цялото предимство, което имаха на терена. Обаче днешните гости преди броени дни успеха далеч не бе изкован по най-лесния начин. Гол на Уелтън и дебютно попадение в елита на българския футбол за Асен Митков. Донесоха поредния успех за сините в шампионата, които в случай, че днес успеят да наделеят в Пловдив, могат да скъсят дистанцията от тимовете пред себе си в класирането, които важно е да отчетем, са представящите се безупречно до момента Локомотив, Пловдив и Черноморе. Дистанция от 8 точки между Левски и Варненци към момента. При все, че след изиграването на последният двубой от този кръг, Левски ще продължи да бъде с мач по-малко спрямо тези два тима. Въпросът е каква ще бъде разликата между столичани, варненци и смърфове. Иначе споменатите преди малко промени се изразяват в завръщането обратно в игра от първата минута на Пламен Андреев, който заменя Николай Михайлов. Пламен Андреев бе ангажиран с младежкия национален отбор по футбол на България. Андриан Краев, който бе ангажиран с представителния ни тим, стартира от първата минута за сметка на Симиф Адига. Асен Митков също с титулярна позиция. Същото важи и за Хосе Кордова. Дарлан и Келиан Вандер Кап отстъпват своите позиции, след като започнаха в домакинството срещу Пирин. Жереми Петрис връща назад към Краев. Няколко поредни карамбола. Топка във владение на домакините. Александър Георгиев я изпраща в предни позиции. Хосе Кордова връща към Кристиян Димитров, за когото обстановката тук въобще няма да бъде чужда, имайки предвид, че именно тренировъчната база на Ботев Пловдив е мястото, където Кристиян Димитров прави своите първи по-съществени стъпки в футбола. Уелтън моментално Вячеслав Велев на гърба му, подпомогнати от Серкан Юсин. Пределно наясно са хората на Неманя Миланович, че ако има футболист в жълт екип, който може да донесе със себе си доста проблеми за отбраната в синьо, то един от тях безспорно е Уелтън. Две победи и едно поражение за хората на Неманя Миланович, що се отнася до изиграните до момента срещи на тима срещу представители от миналогодишния топ 3. Лудогорец и ЦСКА 1948 бяха победени. ЦСКА надделя в Борисовата градина след попадение на Тобиас Хайнца с 1-0 срещу Новака Крумовград. Е след първите три, Крумовград днес се изправя срещу четвъртия от изминалия сезон. Но пък конкретно през тази кампания, безспорно един от най-стабилно представящите се тимове, не само на родна почва, а и в Европа, именно Левски. Петрис с успоредно подаване на гол линията, Янко Георгиев с добра намеса и стрел след това от дистанция на Асен Митков. В първите десетина минути на тази среща гостите с опит да установят сериозен натиск
своите съперници. Крумовград пък вероятно разчиташ на подобни неточности в разиграването на Левски. Ментално обаче е поправен мигът на колебание на Кристиян Димитров, както от него, така и от неговите съотборници в отбрана. Много добър поглед върху случващото се на терена от страна на Асен Митков, който комбинира с Уелтън, дублиран от Цунами, за който това подаване ще се окаже прекалено сложно. Един от футболистите в лагера на столичани, който вече удължи своя контракт с настоящия си отбор, остава отворена темата около потенциалното предподписване на договора на капитана на Левски Андриан Краев. Както и разбира се, още няколко ключови футболисти, като Кристиян Димитров, Жереми Петрис и Уелтън, за когото пък неофициално се твърди, че вече е сторил това и се обвързал по-дългосрочно с Левски, поне към момента абсолютно никакво потвърждение по тази тема от страна на ръководството на клуба. Нещо, на което със сигурност се надяват голяма част от сините привърженици. Е Уелтън да продължи да защитават цветовете на столичани, носещ екипа на Левски. Жевател Джимили с неточно подаване и изгубена топка в последствие, предадена в контрола на домакините. Без младежкия национал Мартин Сураков, Китан Василев, както и Лукас Сантана, за когото пък се очаква да бъде аут до края на календарната година. Такива са липсите днес в състава на домакините. Що се отнася до Левски, единствено Дарлан извън разширения състав. Всичко това следствие на ограничението и възможността до петима футболисти с паспорти от страни извън Европейския съюз да бъдат записани в разширения състав, на който иде клуб в FBET Лига за официален двубой. Уелтън, футболист, който в последните няколко дни има известни проблеми в областта на коляното, все пак възстановен за щастие на Николай Костов, за да започне този двубой от първата минута. В полза на домакините. По-рано в хода на днешния ден някои от футболистите, на които разчита Николай Костов, като Иван Андонов, Кристиян Йовов, Ярослав Бачев, юноши на сините, бяха замесени в действие за дублиращия тим на столичани, който се изправи срещу ЦСКА на стадион Българска армия, отстъпвайки с 0-1, именно поради тази причина на сините не са с абсолютно пълна група за гостуването си в Пловдив. Нарушението тук е в полза на Левски. Подаването на Александър Георгиев от фланга и не срещу, а от Александър Колев. Е било извършено нарушението в тази ситуация. Говорейки за опасностите и това откъде могат да дойдат те за вратата на Крумовград, конкретно за Пламен Андреев и защитата пред него, безспорно Александър Колев като едно от звената, които ще трябва да неутрализират гостите в случай, че искат да запазят мрежата си суха. Имайки предвид не само доста солидната ефективност на Колев след преминаването му в тима на Крумовград, а и генерално влиянието, което има той върху този тим.
както чрез чисто футболните си качества, така и следствие на опита, който понатрупва не само у нас, а и в чужбина. Централният нападател. За когото пък, подобно на Кристиан Димитров, подобно на Димитър Тонев, обстановката тук далеч не е чужда. Кацаров. Цунами след това игра успешно във въздуха. Александър Колев с добро подаване към Серкан Юсин. Активни бяха тук действията на Роналдо в дефанзивен план. Нещо, което не позволи на Серкан Юсин да закара топката към Александър Георгиев, който вече играе с нея. Отново Серкан Юсин. Кацаров. Малко повече пространство пред Божидар Кацаров. Капитана на домакините опита да го използва, отправяйки изстрел към вратата на Пламен Андреев от доста солидна дистанция. Макар и дефанзивен полузащитник, също един от голоносителите за тима на Крумовград през този сезон. Два гола за Божидар Кацаров от началото на кампанията. И двата обаче в основата на победи за тима на Крумовград. Още в първия кръг. Успех на шампиона Лудогорец с 3 на 1. И победа над Локомотив София с 2 на 0 в предходното домакинство на Крумовград за Божидар Кацаров. Топка изпратена дълбоко в противниковата половина, там където Александър Колев бе пръв до топката във въздуха. Грешка обаче в разиграването на домакините и сега възможно за Левски. Ейл Джамили. Добро подаване в предни позиции, до което Велтън ще достигне пръв. Вячеслав Велев обаче с добри действия в отбрана подпомогна там и от централния бранител на домакините. Калян Пехливанов. Удар от вратата на Янко Георгиев ще последва. Акцент върху това колко бързо, не само по презумпция, футболистът отговарящ за играта в защита в тази зона на терена за Крумовград Вячеслав Велев, а и най-близо разположеният централен защитник Калян Пехливанов се доближиха до Уелтън и в крайна сметка двамата с задружни усилия успяха да неутрализират бразилското крило. Пехливанов тук реши да действа на сигурно, не да връща назад към своя страж. И още един епизод от дуела между Вячеслав Велев и Уелтън. Без задържан Уелтън от десния краен бранител на Крумовград. Цунами към Краев. Ще бъде сменен фронта на нападението за Левски с подаване в дясно към Петрис. Кордова. Се спазва в предни позиции. Рикардиньо с добър контрол върху топката. Отклони в дясно към Роналдо. Заходен от Жереми Петрис. Достатъчно бързо обаче затворено бразилското крило в дясно. Затова моментално топката е изпратена в ляво, където Уелтън бе понатиснат от Вячеслав Велев. Надигран в тази ситуация обаче чисто. Футболистът с номер 17. Come on.
Роналдо. Свободен в дясно е Жереми Петри с добро взаимодействие между двамата. Този път Роналдо дублира своя съотборник, който обаче реши да завърши това нападение собственоръчно, правейки го с доста неточен. Изпратен далеч от целта. Удар. Андреев с подаване в средата на терена към Асен Митков, който много правилно с едно докосване разпредели топката към Хосе Кордоба. Ситуации, в които вече се забелязва доста по-хладнокръвната игра и ако щете се по зрелия начин, по който Асен Митков действа в подобни ситуации, имайки предвид неточностите, които допусна в подобни определени моменти полузащитника на днешните гости. Нами е играл последен с топката в тази ситуация, след като преди това Асен Митков опита да пресече подаване на футболист на Крумовград. Визирайки за представянето на Асен Митков, част от неточностите, които този футболист допусна в края на миналия и началото на този сезон, в последната среща, именно с включването на Асен Митков от резервната скамейка, Тима на Левски започна да изглежда доста по-застрашителен и в крайна сметка преодоляна два пъти на вратаря на Пирин Максим Ковалов, а тук Крумовград излиза напред в резултата в 21-та минута. Изстрел отправен към вратата на Пламен Андреев в крайна сметка се оказа изненадващ за стража на Левски. А още един от водещите ни тимове, който гостува на новаците, водени от Неманя Миланович, е доста неприятно сюрпризиран. Димитър Тонев, като че ли е човекът, който изпрати топката към вратата на Пламен Андреев. Имаше там и рикошет в футболист, разположен в близост до вратата на Левски. Гледаме отново към тази ситуация. Начина, по който Жереми Петрис бе надигран в опит да спечели единоборството. Изстрела от дистанция. На пръв поглед с по-неудобния. Можем ли обаче да наречем такъв левия крак на Димитър Тонев, съдейки по това изпълнение на полузащитника на Крумовград, разбира се, с помощта и на рикошет. И на страничния стълб. Крумовград излиза напред в резултата. В средата на първото полувреме хората на Неманя Милянович с солидна глътка самочувствие и увереност може би ще доиграят това първо полувреме. Проверка около попадението на Димитър Тонев. Нищо нередно. Гола е на лице. А домакините вече са напред в резултата. Цунами. Към Краев. Топка на фланга, която стига до Уелтън. Възможно за бразилеца да се надиграва с Вячеслав Велев. Моментално втори футболист в близост до Велев. Даниел Миланович помогна на своя съотборник. Въпреки това Уелтън намери коридор, от който да изпрати топката към вратата на Янко Георгиев. Изпълнение лишено обаче от достатъчно сила, за да бъде изненадан. Опитен страж като този на домакините. Свършено от футболист в жълт екип.
ранни попадения на Божидар Кацаров и Алекс Коле в началните 20 минути на домакинството срещу Лудогорец изпратиха тима на Крумовград напред в резултата. Аванса не остана същия, бе временно намален от само едно попадение след гол на Доминик Янков. Новаците обаче стигнаха до успех след точно изпълнение на Мартин Сураков. И срещу ЦСКА 1948 отбора на Крумовград пръв удари по амбициите на своя съперник в тази среща конкретно. Правейки го веднъж, оказало се достатъчно за успех срещу тима по онова време воден от Атанас Рибарски. Сега и Левски гостува на Крумовград. Сините също стават част от елитната компания на тимове, гостуващи на Новака и инкасиращи първото попадение. Въпросът е, ще намерят ли сили от тук насетне хората на Николай Костов да направят онова, което отбори като Лудогорец и ЦСКА 1948 не съумяха да направят. А именно да осъществят обрат в резултата. Иначе, освен споменатите Лудогорец и ЦСКА 1948, конкретно тук в Коматево и Локомотив София бе надигран. Единствено, Черноморе от началото на кампанията пристигна. За гостуване срещу Крумовград и си тръгна с пълния комплект от точки. Петрис. По-осезаем контрол върху топката от страна на днешните гости. Абсолютно нищо изненадващо спрямо очакванията. По нека момента обаче това, което прави разликата, е попадението, реализирано във вратата на Пламен Андреев и към момента изпращащо пълния комплект от точки в актива на домакините Рикардиньо Левски с възможност да реагира в удар. Троян Пехливанов с решителна намеса в тази ситуация, която попречи на Рикардиньо да отправи точен изстрел. Лъгови удар е изпълнен. Възможно за Левски, резултата е изравнен. А минутата е 26-та. При втория си ъглов удар от началото на двубоя хората на Николай Костов скоро постижно се завръщат обратно на пътя на точките. Вендерсон Цунами е точен. Левски постигна това, от което се нуждаеше на първо време в създалата се ситуация. А именно достатъчно бърз и скоростен отговор, чрез който сините да се завърнат обратно на пътя на точките. Направиха го след много доброто изпълнение на ъгъл удар от Джават Ел Джемили. Точния изстрел с глава на левия краен бранител Цунами. 6 минути след като инкасира гол във вратата си, Левски успя да се разпише. Спорът между Крумовград и Левски обратно в изходна позиция. Краев успя да комбинира с Кристиан Димитров, който действа насигурно, връщайки назад към Пламен Андреев. Полза на домакините ще бъде това странично хвърляне. Петрис. Връща назад към Пламен Андреев. Малко по-колебливо изритване на топката от страна на стража на Левски. Отсъдено е нарушение тук на Андриан Краев, който претендира, че е играл с топката, а не е действал непозволено. На друго мнение обаче е Георги Давидов в тази ситуация.
успя да постави по по-добрия начин спрямо Божидар Кацаров крака си Андриан Краев, стигайки пръв до топката. В крайна сметка нарушението е маркирано. Неясно, че може да изгуби контрола върху случващото се в тази ситуация. Божидар Кацаров използва момента, за да падне на тревата и да спечели владение за своя тим, което обаче доста бързо бе предадено. Роналдо. Петрис. Оглежда се по диагонала, търсейки Уелтън. Топката вероятно ще стигне до бразилското крило. Преди това обаче, преминавайки през Цунами, Джемили. Вече Уелтън. Велев срещу него. Ще успее да се справи в тази ситуация. Вячеслав Велев, имайки предвид факта, че прекалено силно си поведе топката Уелта, нещо, което позволи на десния крайен бранител на домакините да се ориентира своевременно в създалата си ситуация. Още един ъгъл удар обаче за Левски, този път от отсрещната страна спрямо гола на Цунами. Отново обаче е от Джемилия изпълнител. Янко Георгиев решава да буксира, пръв стигнал до топката. Литков към Петрис. Върнал назад към Пламен Андреев. Краев и Божидар Кацаров. Вероятно съперничество, което ще наблюдаваме като едно от многото индивидуални от тук до края на срещата. Маркирана е обаче засада от втория асистент на Георги Давидов. Уелтън бе футболистът, разположен в нередовна позиция. Имаше, разбира се, и още един негов съотборник, който бе в положение на засада. Играч с 17-ти номер обаче в последствие стигна до топката и бе замесен на игровите действия. Левски вкара 4 гола при двете си гостувания през сезона в FBET Лига до този момент. Точно по две попадения за хората на Николай Костов. Едно реализирано, поне към момента оказващо се достатъчно, за да могат столичани да не изостават в резултата. Що се отнася пък до Крумовград? То тенденцията продължава. Имайки предвид допуснатите голове, далеч не във всеки двубой тима на Крумовград допуска, когато играе тук. У дома към момента обаче в пето домакинство тима инкасира пети гол или средно по точно едно попадение на среща. Гледна точка на Левски в почти идеалния момент. По-малко от 10 минути бяха изминали от попадението на Димитър Тонев. Преди сините да се умеят да изравнят резултата. От перспективата обаче на Неманя Миланович и неговите футболисти, прекалено кратък период между двата гола, който вероятно не е позволил на новаците да поемат още по-голяма глътка самочувствие и увереност. Алески може да осъществи обрата и го прави чрез точно изпълнение на Рикардиньо, който в 32-та минута или точно 11, след като домакините излязоха напред в резултата. Вече изпраща Левски на пътя. На пълния комплект от точки обрата е на лице. Уелтън с подаване към Вендерсон Цунами. Доброто движение на Рикардиньо, който в подобни ситуации, редно е да споделим, безспорно е сред нападателите в родния футболен елит, които се ориентират най-добре и използват най-умело и успешно празните пространства в противниковата отбрана. Достатъчно прецизен в своето изпълнение футболистът с номер 9 преодолява Янко Георгиев.
и бележи четвъртия си гол от началото на сезона. Рикардиньо се изравнява с Джават Ел Джемили по този показател. Двамата към момента водещи голмайстори на Левски в FBET Лига. Не мисля, че ще има нещо нередно в това попадение, което да остави резултата равен в крайна сметка. Левски е напред, Цунами и Рикардиньо. Героите за тима на Николай Костов към този момент. Две попадения, които сериозно приповдигнаха и настроението в сектора, в който са разположени привържениците на столичани. Домакините удариха първи. Въпросът е, могат ли да го направят отново, след като получиха доста тежки удара чрез попаденията на Цунами и Рикардиньо. В рамките на 11 минути играчите на Николай Костов успяха да изковат обрат в резултата. Милянович с добри действия срещу Цунами. Вършено нарушението от Андриан Краев, маркирано от Георги Давидов. Серкан Юсин ще изпълнява прекия свободен удар. На границата на наказателното поле. Никакви проблеми за отбраната на Левски в тази ситуация. Трябва да бъдат внимателни футболистите на Крумовград в този момент, защото Левски може да се възползва от празните пространства. Подаване към Рикардиньо, който обаче остана далеч от топката, изпреварил подаването на Асен Митков. Угодно положение, от което гостите в днешната среща можеха да се възползват по по-успешен и ефективен начин и да увеличат аванса си в резултата. В крайна сметка това не се случва. Сек Кордова с добра игра с тяло срещу Александър Колев, който очевидно е получил удар в лицето. Играта обаче продължава. Цунами към Ел Джемили. Търси празно пространство Роналдо. Именно натам бе насочена топката от страна на офанзивния полузащитник на столичани. Смутени изглеждат хората на Немания Милянович. Левски пък заигра с настроение. Уелтън опитва да навлезе в наказателното поле. Не игра с топката Серкан Юсин в тази ситуация. И в крайна сметка опорният полузащитник изглежда е нарушил правилата. Нещо, което ще даде още една удобна възможност за гостите да застрашат вратата на Янко Георгиев. Радостта на част от футболистите на Левски. Възможно за трето попадение от страна на гостите. Ел Джемили за топката в близост до него Асен Митков. Даване в наказателното поле. Къс пас към Митков или пък топка около границата на наказателното поле, където не покрита Уелтън. Директен изстрел. Четвърти
подход, до който прибегна Джавател Джимили. Решение, което въобще не бе далеч от това да изненада Янко Георгиев. Опитен страж обаче, като този на домакините, не позволи на топката да премине зад гърба му. Опасността за играчите в сини, обаче все още не е ликвидирана. Елджи Мили късо разиграва с Асен Митков, от когото идва подаването на близката града. И някъде тук вече спокойствие за домакините. Янко Георгиев с подаване в предни позиции. Топка към Диего Рапосо. Преследващ Жереми Петрис. Пламен Андреев обаче моментално дава ход на поредно нападение на гостите. Хосе Кордова към Митков. Три попадения за успеха срещу Ботев. С 3-1 на стадион Христо Ботев за Левски. Един гол не стигнал за точка или 3. Отново под тепетата срещу Локомотив. И сега два гола, поне към момента, оказващи се достатъчни за аванс в резултата срещу Крумовград. Равносметката през този сезон за визитите на сините към момента, от гледна точка на реализираните голове и допуснатите, е следната. Левски нито веднъж не запази мрежата си суха, гостувайки в Пловдив. Трети случай е това през кампанията. Днес Левски обаче успя да отбележи цели 6 гола или средно по поне 2 попадения. На двубой победа на Ботев Пловдив, загуба от Пловдив поне към момента. Левски е на пътя на трите точки и срещу Крумовград, което ще изпрати гостите в доста по-приповдигнато настроение и в понабрана скорост и ритъм след успеха над Пирин и преди дуел след днешния матч срещу още един от новаците в родния футболен елит, именно Етър Велико Търново, който в следващия кръг ще гостува в столицата. Първо обаче прекалено много време има до края на двубоя. За да се променят немалка част от тенденциите, които властват към момента. На терена Крумовград с възможност. Александър Георгиев. Алекс Колев в последствие стреля, удар му е блокиран. Цунами с решителни действия, водещи обаче със себе си. Още една възможност за домакините. Негов удар за хората на Неманя Миланович. Даване в наказателното поле. Без проблеми за Пламен Андреев в създалата си ситуация. Каза се от това да изпрати дълго подаване в предни позиции към свой съотборник, стража на гостите. Краев. Страхотен поглед от Андриан Краев и много хитро подаване към Роналдо. Временно сменили позициите си Уелтън и Роналдо. Играчът с номер 7 влиза навътре. Удар, рикошет. И в крайна сметка корнер, който ще бъде изпълнен от гостите. Божидар Кацаров застана на пътя на топката, преди тя да достигне до Янко Георгиев. На няколко пъти обаче, след Уелтън, сега и Роналдо, в ситуация един на един срещу Вячеслав Велев, достатъчно лесно струва ми се, успя да си осигури празен коридор посока вратата на противника и да отправи изстрел. Възможно за Крумовград обаче да контратакува. Александър Колев с подаване към Димитър Тонев, който може да върне жеста на своя съотборник. Продължава обаче да действа индивидуално Димитър Тонев и загуби топката. Кордоба. Подаването към Роналдо е на лице. Двама футболисти в синьо срещу бразилеца, който обаче не действа успешно.
нередовна позиция. Е изпаднал Александър Колев. Пита да прокара топката към свой съотборник Димитър Тонев. Диего Рапосо бе адресат на подаването. Претенциите на домакините бяха свързани с игра с ръка на футболист в жълт екип. Вероятно видяхте обаче кръсноречивите жестове на Георги Давидов, който подсказа на Димитър Тонев и неговите съотборници, че абсолютно нищо нередно няма в въпросната ситуация. Грешка на Роналдо. Рапосо. Дублиран от свой съотборник. Прекалено неточно обаче се оказа подаването на Диего Рапосо в този момент. В атака преди малко Александър Георгиев вече обратно на своята позиция в ляво по отбраната на домакините. Рикардиньо към Джими Ли. Именно в зоната на Георгиев ще бъде насочена топката, там където той ще трябва да противодейства на Роналдо. Не го прави. В последствие обаче неговия партньор в защита на отсрещния фланг Вячеслав Велев с солидна намеса спрямо Уелтън. На Рикардиньо срещу Янко Георгиев, което бе маркирано от Георги Давидов. 60 секунди добавени към редовните 45 на първото полувреме. Левски води в резултата посредством обрат, осъществен в рамките на малко повече от 10 минути след попадението на Димитър Тонев в 21-та, което изведе Крумовград напред в резултата. Домакините позволиха на своя съперник да осъществи обрат чрез попадения на Цунами и Рикардиньо. Даниел Миланович. Вероятно последен шанс за Крумовград да не се оттегли на почивка между двете полувремена като отбора изоставащ в резултата. Няма да успеят обаче да се възползват от това последно свое нападение хората на Неманя Миланович. Ще може ли Левски да направи нещо по-различно и да отбележи второ попадение? Рикардиньо може да стреля от дистанция и го прави. Рикошет и сигурни ръце от страна на Янко Георгиев. Явяването на топката от Божидар Кацаров е последното игрово действие през тази първа част. Аванс в резултата за Левски спрямо Крумовград 2-1 за хората на Николай Костов, които започнаха този двубой с 4 промени в своя състав с гол пасив. В крайна сметка обаче се оттеглят на почивка между двете по времена едни гърди напред спрямо своя съперник. Такава ли ще остане ситуацията? Или Янко Георгиев и неговите съотборници ще могат да реагират и да изненадат още един от водещите тимове у нас. Тепърва предстои да разберем. И удоволствие. Бъдете разумни. WinBet.
Обратно в Пловдив, в Коматево, уважаеми зрители, откъдето ще сложим край на деветия кръг в FBET Лига с второто полувреме от противопоставянето между новаците от Крумовград и Левски. Аванс в резултата за хората на Николай Костов, които първо обаче бяха поставени в позиция на изоставащ в резултата тим. След това вълшебно изпълнение на Димитър Тонев оказало се точен и в крайна сметка изстрел превърнал се в попадение, не без помощта обаче и на късмета, мигновената реакция от страна на гостите. Попадение на Цунами върнал Левски обратно на пътя на точките и асистенция за крайния бранител на Левски за Рикардиньо, който пък наниза четвъртия си гол от началото на сезона. И понека момента Янко Георгиев, неговите съотборници и като цяло отбора на Крумовград поставен в деликатната ситуация. Да опитва, обрат в резултата, в опит да постигне още един запомнящ се двубой за своите привърженици срещу един от водещите тимове в родния футболен елит. След победите на Тудогорец и ЦСКА 1948 отново тук. Левски поставя домакините в ситуация, в която конкретно срещу споменатите до този момент два отбора попаднали в челната тройка от миналия сезон. Хората на Неманя Миланович не изпаднаха именно да изостават в резултата. Единствено Черно море, който е и тима измежду гостувалите тук в Коматево през този сезон, единствен тръгнал си с успеха, постави отбора на Неманя Миланович в ситуация на изоставащ в резултата и в крайна сметка реакция от страна на домакините не последва такава, която да донесе със себе си и точки за играчите в синьо. А може ли развръзката да бъде по-различна в днешната вечер или по подобие на моряците? И столичани ще си тръгнат с успех обратно към дома. Без промени в двата състава за началото на втората част. Янко Георгиев по рамката на вратата за Крумовград. Хората пред него. Матей Шимич, Калян Пехливанов, Вячеслав Велев в дясно и Александър Георгиев в ляво като крайни бранители. Кацаров и Юсин в средата на терена. Тонев, Миланович и Рапосо зад Александър Колев. Именно Рапосо тук опита да стигне до топката и в крайна сметка очевидно го е направил или пък не. С леко забавяне е маркирано в тази ситуация от втори асистент Светослав Стойчев, че топката е напуснала с целия си обем пределите на терена. Пламен Андреев изпълни този удар от вратата. Пред него Хосе Кордоба и Кристиан Димитров, Петриз в дясно, Цунами в ляво, Краев, Елджимили, Асен Митко в средата на терена и бразилското трио в предни позиции. Традиция, познато, изградено от Уелтън Роналдо и Рикардиньо. Миланович. Продължава нападението на Крумовград. Алекс Колев с пас към Серкан Юсин. Топка върната назад, където е Вячеслав Велев. С изключение на 2-3 ситуации, при които Вячеслав Велев позволи на Уелтън и Роналдо да влязат към вътрешността на терена и да потърсят изстрел към вратата на Янко Георгиев. В останалите ситуации, особено в моментите, в които Уелтън опитваше да се надиграва с пробив към тъча, достатъчно категоричен в противопоставянето си спрямо бразилеца, десния крайен бранител на домакините. Даване в наказателното поле. Алекс Колев с изстрел, който е точен, по-скоро обаче чисто протоколен за статистиката, без абсолютно никакви проблеми за Пламен Андреев. Александър Колев, адресат на подаване от страна на футболиста в син екип. Този път успя да се справи централния нападател на домакините. Велев към Кацаров. С
покрил на Кацаров. Топката рикошира в тялото на футболист в жълт екип. В последствие не успя да продължи към Александър Георгиев, поставен в доста трудна ситуация, капитана на Крумовград Божидар Кацаров. Тонев. С подаване към Даниел Милянович. Хосе Кордоба пръв до топката пред погледа на Рапосо. Панамецът подхваща нападение на Левски с пас в ляво, където е Уелтън. Вече в наказателното поле бразилеца. Доста футболисти в сини екипи, разположени в гъстото пространство, в което опита да се вклини чрез дриба Уелтън. И в крайна сметка загуби. Велев, пас на фланга към Даниел Милянович. Добре взаимодействаха двамата крайни футболисти в тима на Крумовград. Бранителя Вячеслав Велев и разположения пред него полузащитник Даниел Милянович. Един от малкото случаи, в които двамата взаимодействаха в половината и то доста дълбоко в тази на Левски. Даването на Асен Митков. Кацаров в дясно към Милянович. Добре успя да се възползва от празното пространство. Даниел Милянович. Пас към Серкан Юсин, който стреля. Пламен Андреев с важна намеса. Видимо недоволен от поведението на своите съотборници. Няма как да бъде друго яче, имайки предвид доста лекия и лесния начин, по който Даниел Милянович премина покрай двама футболисти в жълти екипи, за да отправи подаване към Серкан Юсин. Макар и от трудна изходна позиция при подскачаща топка, с едно докосване достатъчно опасен завършващ удар, успя да отправи бившият футболист и юноша на Ботев Пловдив Серкан Юсин. Пламен Андреев обаче на мястото си, правейки това, което се очаква от него. Важно бе за Жереми Петриз да стигне пръв до топката. Вече протегнал крака си. Диего Рапосо извърши нарушението. Категорично. Спрямо своя съперник. Записва днес Рикардиньо своето 23-то участие в ФБет Лига с екипа на Левски и бележи своя гол номер 13. Все още Рикардиньо без попадение в турнира за националната купа. Не съумя да се разпише в европейските клубни турнири. Достатъчно ефективен, достатъчно опасен. Тогава, когато Левски играе на домашната сцена в родния футболен шампионат Рикардиньо. Жълт картон за Вячеслав Велев. Цунами бе фаулирания футболист. Що се отнася до Рикардиньо? Ами показател. 13 попадения отбелязани в 23 двубоя ни говори за това, че Рикардиньо собственоръчно има показател от 0,56 попадения средно на двубой. Или казано по друг начин, на всеки два двубоя Рикардиньо бележи по средно, малко повече от един гол. Нещо, което безспорно е впечатляваща статистика, имайки предвид, че говорим за футболист, който спокойно може да кажем, че все още не се е до края адаптирал към народните футболни условия, макар
да има опит известен в първенство от стария континент, именно португалското. Рикардиньо, подобно на всеки един бразилец, ще има нужда от още време, за да демонстрира това, което е било забелязано в него и от бившия наставник на сините Станимир Стоилов и от настоящия такъв Николай Костов. Иначе, визирайки опита в португалския шампионат, през сезон 2021-2022 Рикардиньо играе в 11 двубоя за Маритимо, бележайки едно попадение. Преса от страна на Левски. Роналдо отне топката. Отсъдено е обаче нарушение, струва ми се. Точно така. Поставен в трудна ситуация бе централния защитник на Крумовград Матей Шимич. Много леки, струва ми се, са подобни нарушения като това, което бе отсъдено от Георги Давидов. В единоборство рамо в рамо влязоха един спрямо друг Роналдо и Матей Шимич. Използва Матей Шимич контакта между двамата, за да се строполи на тревата и да спечели нарушение, което, да, може би по-скоро бе спечелено, отколкото извършено. Роналдо. Все пак, връщайки се на една подобна ситуация през първото по време и отсъдено нарушение на Серканио Син спрямо Уелтън, на горе-долу идентичен критерий, който демонстрира Георги Давидов. Кордоба с опит, оказал се несполучлив за подаване към свой съотборник. Още една топка върната към Янко Георгиев. По-тежко първо докосване довел в последствие до неточен пас по диагонала към Александър Георгиев. Деликатни 45 минути ще има Янко Георгиев, разположен на няколко метра от сектора, където са позиционирани феновете на Левски. Все Кордова връща назад към Пламен Андреев, откъдето Левски ще стартира поредното си постепенно нападение. С добра намеса срещу Роналдо във въздуха. Джавател Джемили. Технични действия на полузащитника, който продължава да задържа двойно подаване между него и Асен Митков. Много разнообразен футболист е Джавател Джемили и опасен за противниковата отбрана тогава, когато играе с настроение. Все Кордова с нарушение срещу Александър Колев. Това ще са шансовете, които ще имат хората на Неменя Миланович от подобни статични положения да опитат да застрашат вратата на Пламен Андреев и да внесат известен смут и суматоха в наказателното поле на гостите, както за момент се случи тук. Нещо, което обаче ще отвори огромни празни пространства в защитата на новаците, както се и случва Роналдо. Даване назад към Цунами. Позабавен бе хода на това нападение на гостите. Фронта е сменен с пас към Асен Митков. Плески ще стартира от центъра. Кристиан Димитров към Краев.
Грешен пас на Цунами. В друга зона от терена Уелтън очакваше подаване от страна на своя съотборник и сънародник. Рисковани действия от страна на Жереми Петрис, който бе на път да извърши нарушение. Кристиан Димитров реши да действа на сигурност. Струва ми се най-правилната опция, до която можеше да прибегне централният защитник в жълт екип. Недоволство от страна на Николай Костов, нещо, което вероятно остана скрито за вас спрямо Жереми Петрис и рискованите действия на крайния бранител на гостите. Уелтън. Силата на Уелтън е в подобни ситуации. Демонстрира и тук бразилеца. Пада в наказателното поле, претендирайки, че е бил фаулиран. Без сигнал от страна на Георги Давидов. Фарктна ситуация за хората на Неманя Миланович, от която в крайна сметка те успяха да излязат без особени последствия. Точно час футбол в Коматево. Левски води с 2-1 в резултата. Падения на Димитър Тонев, Цунами и Рикардиньо през първото полувреме към момента оформят ситуацията такава, каквато е, а именно аванс в резултата за гостите и позиция на изоставащ им в резултата за домакините. Имаше контакт тук между централния защитник на Крумовград Калян Пехливанов и Уелтън. Ситуация, в която обаче контакта не бе само от страна на бранителя към офанзивния футболист на гостите, а и обратно. Нещо, което ясно се видя от последното повторение, факта, че Уелтън държеше за фланелката своя съперник и напълно правилно тук Георги Давидов не маркира нарушение, за каквото Уелтън претендираше, чисти действия от страна на двамата футболисти. Краев. Страхотен пас по диагонала към Уелтън и още работа за Вячеслав Велев. Ще влиза навътре Уелтън, ще опита да стреля, вероятно точно така. Ъгов удар за Левски. Е изпълнено и в крайна сметка опасността е отстранена от страна на домакините. Асен Митков с човек на гърба си успешно действа в тази ситуация. Асен Митков. Върната топка от Жереми Петрис към Пламен Андреев. Още едно въздушно единоборство между Краев и Кацаров. Капитана на Левски по-съобразителен в тази ситуация. Следващото, струва ми се, Серкан Йосин да получи и жълт картон за извършеното нарушение от страна на играчът с номер 10. В крайна сметка, без по-сериозни последствия за Серкан Йосин след задържането в гръб спрямо Андриан Краев. Кристиан Димитров, желател Джимили, иска топката в празно пространство. Колебливо отиграване обаче от страна на полузащитника. Неточен пас към Жереми Петрис.
нещо доста по-различно от представянето на Левски в голяма част от двубоите на столичани от началото на кампанията, а именно доста ранните в хода на срещата попадения, които успяха да реализират хората на Николай Костов и факта, че обрата бе осъществен доста скоропостижно в рамките на малко над 10 минути след инкасираното попадение. Пламен Андреев и компания, имайки предвид късните попадения за Левски, които се превърнаха през настоящия сезон в спокойно може да наречем запазена марка за хората на Николай Костов. В няколко поредни двубоя и на ниво елит и в европейските клубни турнири късната драма бе константа и гарантирано приятно изживяване от страна на феновете на клуба, които обаче са се надявали и поне към момента получават малко по-различна сюжетна линия спрямо голяма част от двубоите на тима от началото на сезона. Именно поне към момента Левски в комфортна позиция с аванс в резултата, все още обаче доста крехък от само едно попадение. Нарушение на Жереми Петрис срещу Димитър Тонев. Голмайстора за домакините потърпежва в тази ситуация. Домакините, които към момента с аванс от 12 точки след 4 победи и 4 загуби спрямо новаците от миналия сезон. Хебър, Спартак, Варна и Септември се представят след първите си 8 мача доста по-категорично и успешно. Генерално Крумовград е и сред най-стабилно стартиращите до тази фаза на кампанията новаци в последното десетилетие, като единствено отбора на Дунав през сезон 2016-2017 година стартира с повече точки, а точно 17 са те след първите си 8 двубоя, иначе с абсолютно идентичен спрямо този на Крумовград точков актив. В последните кампании започват след промоция в ФБет Лига. Своя първи етап тимове като Любимец, Арда, ЦСКА 1948 и Локомотив София. Песнито един футболист в тима на Немания Милянович преди началото на тази среща. С гол срещу Левски в своята кариера Димитър Тонев успя да постигне такъв. Въпросът е, може ли още някой да се превърне в оставащите вече по-малко от 25 минути футбол в герой за домакините. Играчите в синьо отново да застанат на пътя на точките. От друга страна пък, за Левски представянето конкретно срещу новаци напоследък е повече от категорично през изминалия сезон. В ролята на такива бяха отборите вече споменати на Хебър, Спартак Варна и Септември София в срещите срещу тези отбори. Левски в 4 случая победи, 2 пъти завърши наравно без нито едно поражение, голова разлика от 15 на 2. И двете равенства обаче пък бяха постигнати при визити на сините в столицата срещу Септември в дебюта на Светослав Петров начело на Септември София и край морето срещу Спартак Варна. Зрелищен двубой завърши от 2 на 2. Даване в наказателното поле. Добра намеса на бранител на Крумовград. Иначе завършвайки темата, последния случай, в който Левски отстъпи в ФБет Лига от новак в родния футболен елит, бе през ноември 2018 година, когато сините отстъпиха на Боте Враца с 1 на 3. Две от попаденията дел на бившия футболист на Левски Валери Божинов. Митков. Краев.
Хосе Кордоба. Ще опита късмета си, вероятно, или пък не Хосе Кордоба. Отказа се. Сега Краев може да стори това. Удар от дистанция. Неуспешен в крайна сметка. Ужасяващо бе падането на Димитър Тонев. Което напълно логично ще бъде заменен и няма да продължи участието си в тази среща. На негово място се появява футболистът с номер 17, Патрик Луан. Иначе Вячеслав Велев също е заменен. Той конкретно от Джуней Тали. Промяна в дясно по отбраната на Крумовград, там където проблеми за домакините създаваше и вероятно ще продължи да го прави Уелтън. Повече свежест обаче, която ще може да ползва Немания Миланович след включването в игра на Али. Освен влезлите на терена, резервния страж Богой Макенджиев, Реан Сенхаджи, Жак Пехливанов, Джеферсон Маньярес, Октай Шеноу и Джуней Тяшар, както и Бисер Бонев с опциите за Немания Миланович от тук до края на срещата. В Левски се още без промени. Възможни такива с включването, освен на резервния страж Николай Михайлов, Келиан Вандеркап, Илан Стефанов, Асен Чандъров, Марин Петков, Асими Фадига и Патрик Габриел Галчев. След вече споменатото през първата част отсъствие на част от младоците в синьо, ангажирани с двубоя на дублиращия тим в Югозападната трета лига срещу ЦСКА в Борисовата градина и, разбира се, поставения извън разширения състав Дарлан поради нормативни причини. Бивши съотборници, сега съперници, вкопчили се в това единоборство Кристиан Димитров и Алекс Колев. Извършено нарушение от страна на централния бранител на гостите. Възможно за Крумовград. Сен Митков с активни действия в отбрана бе на път да организира и опасно нападение за Левски. Серкан Йосин обаче с добра намеса. Още веднъж Митков в основата на това Левски да отнеме владението на своя съперник. Хосе Кордоба обаче не помогна на своите съотборници с лошия си контрол върху топката. В последствие незадоволително изпълнение от страна на Александър Колев. Три гола от началото на кампанията за централния нападател на Крумовград. Елджи Мили. Пас към Уелтън. Успя да стигне до топката бразилеца. По-силно от очакваното се оказа подаването на Джават Елджи Мили. Ливи действия в последствие от Жереми Петрис, който сега ще трябва да охранява зорко зоната си. Александър Георгиев с пас към Серкан Йосин. Шимич, Пехливанов. Рапосо. Алекс Колев стартира, търси топката и в крайна сметка получава. Елджи Мили към Уелтън. Извършено е нарушение срещу бразилеца.
До момента, в който Левски евентуално не отбележи още едно попадение, тима на Крумовград с всяка изминала минута, да, ще се доближава хипотетично към поражение. Второ поредно, но в крайна сметка ще продължи да бъде в играта на само един гол разстояние спрямо гостите, които пропиляха още една възможност да увеличат аванса си в резултата и да имат доста по-солидна преднина. Петрис. Даване в наказателното поле към Уелтън. Топката е избита. Елджи Мили стреля. Но точно изпълнение от страна на родения в Барселона. Футболист с марокански корени, който избухна в началото на кампанията. В последствие обаче, следствие на европейските ангажименти и факта, че бе използван по-периферно от своя наставник Николай Костов, постепенно стана по-малко ефективен за своя тим Джават Елджи Мили. Със сигурност обаче една от важните частици в пъзела на Николай Костов. Възможно сега за Крумовград Александър Колев. Изстрел на Александър Колев, 2 на 2. 15 минути преди края на този двобой тима на Крумовград в крайна сметка отговаря на предизвикателството. А юношата на сините Александър Колев демонстрира уважение в момент, в който обичайно празнува конкретно срещу този опонент. Централният нападател на Крумовград демонстрира нужния респект. Левски демонстрира доста голяма слабост. Струва ми се в тази ситуация, имайки предвид цялото време, което имаше Александър Колев да поеме топката с гръб към вратата, да се обърне. И всичко това в момент, в който не остана впечатление, че Жереми Петрис даде достатъчно голям отпор на своя съперник. Четвърто попадение за Александър Колев. Не случайно на няколко пъти през двубоя насочих вниманието ви към този футболист, защото безспорно един от най-опитните, със сигурност и един от най-клиничните тогава, когато говорим за ефективност пред противниковата врата. Футболист на Крумовград е Александър Колев. Е в случай, че Левски иска да си тръгне с успех от града под тепетата, сините ще трябва да използват отново старото лекарство, за да излекуват раната, която Александър Колев отвори в настроението на днешните гости. Новаците не само ще доиграят заключителния четвърт час футбол в Коматево. Все още са живи надежди за това да вземат нещо от домакинството си срещу Левски. А и отново поставили сами себе си на абсолютно еднаква дистанция спрямо своя съперник от пълния успех в днешната среща. Въпросът е, ще имат ли смелостта хората на Неманя Миланович да посегнат към победата или по-скоро тук насетне до края на двобоя равенството ще бъде кауза и цел, която футболистите в синьо ще бранят с всички възможни сили. Какъв шанс за Пламен Андреев от толкова близка дистанция. Добре насочил топката към ъгъла. Александър Колев направи нужното, за да се умее да преодолее стража на гостите. Патрик Улан към Рапосо. Серканио Син. Още веднъж Рапосо. Игра последен с топката в тази ситуация. Андриан Краев опита бързо да поднови игровите действия. Джават Елджи Мили на Дигран. Чисто от Божидар Кацаров. Илян Стефанов и Асен Чандъров са първите две опции, до които ще прибегне Николай Костов от своята резервна скамейка.
в 10-я си двубой срещу отбора, в чиято академия стартира футболния път на Александър Колев. Централният нападател на Крумовград бележи първото си попадение срещу този съперник. Край на срещата за Джават Ел Джемили. Илян Стефанов на негово място. Асен Митков също ще бъде сменен. Асен Чандъров в заключителните десетина минути от редовното време. Левски в търсене на поредна победа в ФБТ Лига. Втора такава след паузата за двубоите на националните отбори. За разлика от триумфа над Пирин, при който хората на Николай Костов отново се разписаха на два пъти. Този път сухата мрежа за Левски не е на лице, нещо, което създава ситуация, в която столичани отново ще имат доста кратък период от време, за да реагират. Нещо, с което обаче, вече го споменахме, не е тайна и за вас, уважаеми зрители. Е ситуация, която не е нова за футболистите на Николай Костов в хода на настоящия сезон. Защото ако оставим на страна днешното гостуване в Коматево срещу Крумовград, до днес и у нас, и в Европа, Левски имаше вкарани 21 гола, цели 8 от които в заключителните 10 минути или в продължението на мачовете, което прави процент от близо 40 от всичките попадения на Левски. Или голове, вкарани отвъд 80-та минута. Които представляват, да го наречем така, малко по-малко от половината от общия брой голове на Левски през сезона на всички фронтове. А героят далеч не е един и същ всеки път, защото различни футболисти влизаха в ролята на точконосител, на който взема славата за себе си и в крайна сметка доближава Левски до радостта, която в крайна сметка настъпваше след важни ключови попадения на хора като Роналдо и Марин Петков срещу Шкупи, Роналдо срещу Апоел Берешева, Асими Фадига срещу Айнтрахт Франкфурт. Левски обаче с проблеми в отбрана в тази ситуация. Пламен Андреев увисна, Хосе Кордоба поправи грешката на своя съотборник. Срещу Жереми Петрис на Даниел Миланович. Жълт картон за провинилия се състезател. Иначе, освен споменатите Фадига, Роналдо и Марин Петков, Преслав Бачев, Джават Ел Джемили, Асен Митков също сред играчите разписвали се в заключителните мигове в двубой на Левски от началото на сезона. Роналдо е в игра. Асен Митков вече е извън терена. Преслав Бачев не е на разположение на своя наставник. Джават Ел Джемили бе заменен. Марин Петков и Асими Фадига обаче все още на пейката. А заслужените аплодисменти тук отиват за Александър Колев и изявите на централния нападател на Крумовград, разписал се в днешното домакинство на тима. Заменен от Жак Пехливанов. Лено лесно. Жереми Петрис позволи на своя съперник да се обърне в тази ситуация и да се разпише. Страхотна работа от страна на Александър Колев. Страхотна работа за всеки един централен нападател, който успее да отбележи гол, връщайки се толкова бързо и намирайки път към вратата на противника. Подаване от фланга, което, нека призная, не бе най-оптималното. Последва там и отклоняване от страна на футболист на Крумовград. Домакините сега с възможност да излязат напред в резултата. Патрик Колан обаче бе пресрещнат от Пламен Андреев. Цунами.
здрав сблъсък в половината на Крумовград. Остави играта да продължи Георги Давидов само за миг, защото Уелтън бе фаулиран. Много здрав сблъсък там между Асен Чандъров и футболист на Крумовград. Калян Пехливанов бе играчът, който влезе доста остро в единоборството. Впоследствие обаче точно той пък бе потърпевш в ситуацията. Понасяйки тежък удар. Струва ми се в областта на главата. Още една промяна, подготвяща се в лагера на гостите. Марин Петков ще влезе в игра на мястото на Роналдо. Завърна се обратно към игровите действия в официален двубой за своя тим Марин Петков. В предходния двубой на Левски победата над Пирин с 2 на 0, след като лекуваше травма, получена в гостуването на сините в Бершева, Израел. Видно е тежка ситуацията с централния защитник на домакините Калян Пехливанов, който не само, че ще се нуждае от носилка, за да напусне пределите на терена, и ще бъде заменен от Реан Сенхаджи. Един от младите, обещаващи футболисти в тима на Крумовград е Калян Пехливанов. Напоследък все по-сериозно ползващ се с доверието на Неманя Милянович, 19-годишния защитник. Ситуацията, при която Калян Пехливанов получи тежки удар в областта на главата. Възможно за Левски подаване в наказателното поле. Топката е избита. Временно спокойствието настанило се в наказателното поле на домакините. Петрис. Марин Петков сам се постави в деликатна ситуация. Единствен срещу двама. Нещо, което дава възможност на Патрик Ланда напредне. Фаулиран бе. Появили се от резервната скамейка футболист Жак Пехливанов. Възможно за на Крумовград. Още веднъж Пехливанов връща назад към свой съотборник, след което топката е изкарана отвъд пределите на терена, за да бъде проверено състоянието на Патрик Лан. Дори то да не е тежко, бъдете сигурни, всеки един футболист на Крумовград ще опита да използва подобна ситуация, за да спечели малко време в своя полза, играта да бъде позабавена и трудно може да бъде винен, който иде от играчите на Неманя Милянович, имайки предвид и тежки удар, който получи Патрик Улан.
Известен смут тук. Андриан Краев и Жереми Петрис насочиха Патрик Лан към страничната линия. Приканен да напусне пределите на терена. Не е длъжен да го прави обаче играчът с номер 17, имайки предвид, че медицинският щаб на домакините не влезе на игрището, за да му окаже нужната помощ. Крумовград на път да спре още един от топ-тимовете в FBET Лига от изминалия сезон. Поне към момента единствено ЦСКА се справи с новаците чрез минимален успех у дома с 1-0. Лудогорец и ЦСКА 19-48, гостувайки тук в Коматево, си тръгнаха с празни ръце. Левски е на път да вземе една точка в случай, че гостите не променят статуквото в добавеното време, което ще бъде от 8 минути. Могат ли още веднъж заключителните мигове от двубой на сините да се окажат? Жокера, от който се нуждае и днес има на Николай Костов, подобно на ситуацията от преди няколко дни, когато отново в финалната част на своя двубой Левски стигна до успеха срещу Пирин. Така както се случва и неколкократно през настоящата кампания. Пас към Рикардиньо. Добри действия на Рикардиньо. Нарушението обаче е в полза на Крумовград, тъй като централният нападател в жълт екип е играл с ръка спрямо Георги Давидов. Гледаме отново към тази ситуация. Лявата ръка протегна Рикардиньо в опит да овладее топката. Направи го. Едно е ясно, в последствие играчът с номер 9 бе препънат от Реан Сенхаджи, струва ми се. Тук обаче конкретно създавата се футболна ситуация е много деликатна, защото според последните промени в правилата на играта, знаете, че разделителната линия от тялото на всеки един футболист между бицепса и съответно рамото е ограничението, от което надолу всяка игра се маркира като непозволена, нагоре пък съответно всяко едно отиграване не е наказуемо спрямо правилата на играта. Конкретното решението на Георги Давидов е, че Рикардиньо си е помогнал с ръка именно или над, или под въпросната линия. Ако това не бе така, обаче, струва ми се, а Рикардиньо бе овладял кълбото по позволен начин, нямаше никакви спорове, че в последствие бялата точка щеше да бъде посочена, тъй като Реан Сенхаджи действа доста невнимателно, фаулирайки автора на втория гол за Левски в днешната вечер. Цунами. Хамуелтън. Няколко здрави единоборства и влизания, които доведоха до нарушения в полза на гостите. Още едно нарушение. Още един картон ще бъде показан, струва ми се. Божидар Кацаров е санкционирания футболист. Асен Чандъров успя да спечели доста пространство чрез дрибъл, фаулиран от Жак Пехливанов или Божидар Кацаров. Трудно е да преценим. Крайна сметка картона отиде на сметката на капитана на домакините. Възможно за гостите подаване в наказателното поле. Марин Петков.
Още един пряк свободен удар в полза на гостите. Още една възможност за Левски. Изсипана топка в наказателното поле или нещо по-различно. По-скоро първия вариант, до който ще прибегнат хората на Николай Костов. Тъй като единствено Жереми Петрис и Пламен Андреев остават зад линията на топката, поставена на няколко метра от страничната линия, която ще бъде изпратена вероятно в зоната около или в наказателното поле на домакините от Марин Петков. Леко подаване остава в близост до своята голина Янко Георгиев. Крумовград се справи. Поне към момента Илян Стефанов. Кордоба. Даване към Уелтън, който отклони. Преан Сенхаджи с сигурна намеса. Андриан Краев. Даване в наказателното поле. Аз в предни позиции. Жереми Петрис преди Патрик Колан. Пръв до топката. И спокойствие за домакините. Играта на Рикардиньо. И отново споделяйки ви тази мислена линия, която в крайна сметка се оказва и границата между позволената и непозволената игра с ръка. Под нея, към предмишницата, всичко е позволено. По-нагоре обаче, към областта на рамото, по-скоро разбира се, по-нагоре към областта на рамото всичко, разбира се, е позволено. По-надолу всяко едно действие е наказуемо. Петрис. По-малко от 2 минути от общо добавените 8. Жереми Петрис с поредно разочароващо отиграване. Без никакви съмнения, един от футболистите на Левски, към които Николай Костов ще има големи претенции и забележки за представянето им в днешната вечер. Меко подаване в наказателното поле. Реан Сенхаджи, вероятно включен в игра именно заради подобни ситуации, в които е достатъчно ефективен за своя тим във въздуха централния защитник. Кристиан Димитров изстрел от дистанция. Топка, която срещна тялото на играч в син екип. Заради което играта отново ще бъде спряна. Много тежък удар в тялото на Александър Георгиев. Ще бъде допълнително удължено, безспорно, минимално добавеното време. Какво следва от тук насетне за тези два отбора? В предстоящия кръг Левски ще се изправи срещу още един от новаците през този сезон в родния футболен елит. В събота сините приемат Етър. Ден по-късно пък Крумовград гостува на тима на Пирин в Югозапада. В 11-я, който се оказва и междинен кръг, Левски ще остане в столицата за гостуване срещу Славия. Столично дерби между двата тима. Крумовград пък ще приеме отбора на Арда Кърджали. А до следващата пауза за двобоите на националните отбори Левски ще приеме на 1 октомври шампиона Лудогорец. Ден по-късно Крумовград гостува в Пазарджик. А в 13-я кръг новаците ще приемат Ботев Враца, докато сините ще се изправят срещу ЦСКА на националния стадион Васил Левски. Така че
от гледна точка на победата над Пирин, следващият двубой отново срещу Новак като етър. Един успех за Левски днес би пратил сините към поредица от важни двубои. Дербита като мача срещу Славия, двубой срещу Лудогорец и битката срещу ЦСКА в не само доста добро настроение, в доста добра поредица от резултати. Ако хората на Николай Костов искат това да се случи, имат поне към момента вероятно броени секунди, за да променят ситуацията на терена. Крумовград пък се доближава до това да сюрпризира неприятно още един от водещите тимове у нас и много приятно своите привърженици. Али ще действа на сигурно, изпращайки топката в странично хвърляне, даващ обаче вероятно още една възможност за гостите. Не успя с подаването си Цунами. Серкан Юсин просто изпраща топката в противниковата половина. Вероятно последен шанс за Левски. Вече близо 2 минути повече от минимално добавените 8 се играе в Коматево. И някъде тук струва ми се. Се доближаваме изключително близо до това. Точките в последния двубой от 9-я кръг в FBET Лига между Крумовград и Левски да бъдат поделени. Петрис. Хосе Кордоба. Може ли панамеца да се превърне в героя за столичани? Отговора е не. Успех в Пловдив нямаше да промени настоящата позиция на Левски в класирането. Дистанцията обаче от първия и втория щеше да бъде сериозно скъсена. По-конкретно спрямо втория Черноморе Левски нямаше да изостава на цели 7 точки, както вероятно ще бъде от тук насетне в следващите дни. А на само 5, всичко това в случай, че столичани бяха преодоляли днешните си домакини. Нещо, което обаче няма как да бъде факт, защото в този момент Георги Давидов дава последен съдийски сигнал на двубоя, с който и ние, уважаеми зрители, спускаме завесата на 9-я кръг в FBET Лига. Равенство 2-2 под тепетата. След като надделя на Лудогорец и ЦСКА 19-48, у дома тима на Крумовград не загуби и от Левски. Домакините излязоха напред в резултата след попадение на Димитър Тонев в рамките на малко над 10 минути чрез Цунами и Рикардиньо. Хората на Николай Костов осъществиха обрата. В крайна сметка обаче първото попадение срещу Левски на юношата на сините Александър Колев прави така, че срещата в Коматево да завърши без победител. По този начин, уважаеми зрители, ние временно се разделяме с вас и се насочваме към коментарното ни студио. Вие обаче не сменяйте канала, защото те първа предстоят и първите отзиви след края на този двубой. До нови срещи!